Добро утро, драги мои мили съселени! Днеска ще ви кажа няколко, не една, а няколко благи думи. Ма много благи! Здравейте, измислени създания! Всеки ден ви разказвам измислици, показвам ви измислени неща, раздавам измислени подаръци, които не винаги доставят измислено щастие. В крайна сметка живеем в измислен свят, с измислени граници, закони и обичаи. Затова няма нищо по-хубаво от това, да разбереш, че там, където мисълта е великият създател, няма нищо невъзможно. Ето, виждате ли? Няма нищо невъзможно. Дори тези думи, благи, мили, минават от тук, качват се горе на небето, слушат ги много извънземни и те се връщат при вас, при нас, измислените създания с измислени цели, с измислени постижения, с измислени съдби и измислени